Стигницки, втората унгарска състезателка. И всичко зависи от изпълнението и на това европейско първенство. Екатерина Веденеева и Сабина Ташкембаева от Узбекистан вече си осигуриха тези квоти от световните купи. И сега още една трябва да бъде дадена тук от европейското. Браво на Фани. Да. Много добра топка, много чисто изпълнение. Много интересни хрумвания имаше с уреда, чудесно изпълнение. Тя има наистина много голям шанс да се пребори за тази квота. Трябва да издържи. Съвсем заслужено, да, качествен състезател. 20.050 за Александъра Джурджо Колезе, 6.05 за изпълнение, съвсем очаквано след многото грешки, които допусна. Да, за състезател с претенции за финалите, една доста посредствена оценка, за съжаление. А ние сега очакваме, можем да кажем на нашите зрители, че нашата съдийка Филипа Филипова съдийства D3, D4, оценка за трудност уред, заедно с Ева Серано.